Не спират вандалските прояви в Шумен. Последните набези са предимно в паркове и градини и на детски площадки. От общинската администрация съобщиха, че за ремонт на почупено имущество годишно се харчат над 100 000 лева. Действително много средства хвърляме. Това обикновено са от младежи, които се събират нощно време и тогава се вършат тия вандалски. И то са на няколко такива обособени места. Шуменци са ядосани на хулиганите, но са категорични, че за противодействието им са нужни нови, по-строги наказания. Имаше на много хубаво така 15 дена обществено полезен труд. Идеално беше. Хората и другото е възпитанието в училищата. Ето там ли са семейство, училище, законодателство. И конкретно предложение за нови санкции. Трябва правоохранителните органи да се влязат в ролята, както трябва. Но трябва да се почне от семейството, училището и така нататък. И този вандал, ако бъде хванат там, да стои да го възстанови. Ако няма пари, обществено полезен труд. Сред най-атакуваните са градските чешми, както в централната част, така и в кварталите. Неизвестни буквално изкъртват коритата им, потрушават крановете и затова често след тях остават затапени. Днеска бях на руския, поне 5-6 човека отидаха да видя дали чешмичката там работи. Много хора търсят чешмички сюда. Аз 20 години живея в Испания. Там във всеки парк има чешмичка. Във всеки парк. Няма. Знаеш, видиш ли парк, знаеш, че има поне една чешмичка с много хубава вода, студена вода. Ако ти се допие водичка, къде отиваш да пиеш водичка? Ами взимаме си минерална вода. Я гледа чешмите, ако са вандалствена. Градските чешмите първо ще се възстановяват, за да се пусне водата по тях. Заради пандемията от COVID-19 здравните власти не позволили да работят. Сега се чака отмяната на пандемичната обстановка в страната, която е до 31 юли. Естествено, като няма никъде вода, ще е трудно. Без вода нищо не става.